Здравейте на всички. Много хубави столчета ни сложиха тук, но най-вероятно няма да се възползваме от тях. Както и, ако забелязвате, няма да се възползваме и от възможността за презентация. В интерес на истината, когато получих поканата за това събитие, първото нещо, което направих, е да си направя една много дълга, тежка презентация с много числа, с много фактология и фактически данни, която днеска няма да видите. Това, което ще се опитаме да направим днеска с Жоро, е да се опитаме да ви накараме да си представяте. И започвам аз. Представете си най-голямата индустриална зона в България, най-бързо развиваща се индустриална зона в Източна Европа и индустриалната зона, която привлича най-много инвестиции на годишна база на Балканите. Това е лесно да се представи, защото може да го видите само на 150 км от тук, около град Пловдив. Представете си вътре в тази зона един съвременен обучителен център, който е оборудван с последния крясък на техниката, обучителна техниката в различни технологии, които се използват в тези производствени предприятия, които са над 100, между другото. Едни чисто нови зали, лъскава техника, добре подготвени преподаватели от университетите в Пловдив и от бизнеса и кипи един образователен труд. В този обучителен център се обучават работещите в тази зона. Като се запълват се дупките в знанията и изоставането на образователната система в новите технологии. Това също няма нужда да си го представяте чак толкова, може да дойдете да го видите там. Има го. В тази зона, в съседните села, има едни училища, които се казват професионална гимназия по нещо си. Представете си едно такова училище. И аз си ги представя. Но когато отидох да видя едно от тези училища, да се запозная с директора, с преподавателите, с учениците, аз го пропуснах 3 пъти. Просто не можах да разбера, че това е училище. Представете си една сграда, сравнително масивна, на 3 етажа, заобиколена стелена ограда с кльон и решетки по прозорците. Това е професионална гимназия. Тази гимназия трябва да дава знанията и уменията на учениците, които после да работят в тази индустриална зона, за да развиваме индустрията в България. Всички знаем, че каквото и да си говорим, заеми могат да се теглят, банкерите могат да правят пари, но няма ли реална индустрия, реална икономика? Няма. И аз си зададох въпроса, какво, ако тези деца, вместо в тази сграда, ги вкарам в нашия обучителен център, който създадохме с няколко милиона, основно частни средства. Създадохме специални учебни програми за ученици. За ученици от групи, които, когато постъпват в тази гимназия в 8 клас, повечето от момичетата вече са бременни. Вкарахме ги в нашия обучителен център. Първия урок, извинявам се, преподавателя, който трябваше да води по първата технология, пневматика, например, групата, те трябваше да изкарат там 4 часа. Влизайки тези деца, той само ме погледна, доцент, доктор от Технически университет, ме погледна и каза, какво правим? Какво ги правим? Казвам, не знам, ти си човека, оправи се. Урока трябваше да продължи от 9 сутринта до 3:30 след обед с 1 час почивка на обяд, за да мога да хапна децата. В 3:30 след обед аз отивам притеснен да видя има ли живи въобще в това нещо. Автобуса чака децата долу пред сградата, няма никой. Шофьора нервничи, къде са ми децата, трябва да ги връщам в селото. И аз се качвам в центъра и какво заварвам? В половин час след като е свършил учебния процес, тези деца са върху стендовете и не мога да ги накарам да слезат в автобуса. Това е историята, която трябваше да си представите. Сега си представете тази история с още 8 гимназии. Представете си как обучителният център се премества в една от тези гимназии, за да е по-близко до тези деца. Надя, много ти благодаря. Какво липсваше в този момент?
липсваше мнението на индустрията какво трябва да правим в този център. Ние имаме наши програми, те са базирани на опит, на преподаватели и така нататък. Поканихме няколко компании да участват, да вземат участие в тази гимназия, да кажат, тези деца трябва да учат това, без значение какво казва МОН, без значение какво е учебната програма. И това, което постигнахме, е, че тези деца, вместо да ги губим в 10-ти клас, когато свършва образованието да бъде задължително, те продължаваха да учат 11 и 12 клас и отиваха при Жоро. Благодаря, Роска, за представянето. Ами това, което се случи всъщност е, че ние заедно с Тракия икономическа зона и Америка за България разработихме един проект, който аз лично винаги го казвам като един от най-стойностните, може би най-стойностния в моя живот. Тоест, ние влязахме в една професионална гимназия, разработихме учебната програма, накупихме инструментариума, материалите, ремонтирахме стаята и започнахме учим децата на това, което ще им трябва, като завършат училище или университет. Тоест, истинска практическа работа. Нормални, елементарни практически познания от това как да използваме инструменти, измервателни уреди, как да използваме поялника, какви са различните видове крепежи и материали. В началото, естествено, като всяко начало си беше сложно, децата бяха скептични, директорите и учителите да не говорим, но прескачайки няколкото години история, тази година връчихме дипломите тържествено на над 50 деца. Нашата програма се случи да им е най-интересната в училище, те да ходят със това желание, за което Росен разказваше. И всъщност те наистина да придобиват едни знания, които ще им помогнат в момента, в който завършат училище и започнат работа не само в нашата компания, във всяка една компания, където се използват ръчни инструменти, крепежи, запояване или слепване. Това, което ние установихме, че това е много добра практика, трябва все повече компании да започваме да го правим. Затова и приех поканата да дойда специално тук да представим този наш проект, който за мен е изключително важен, но изключително важен не само заради това, което ние направихме, а сега ще разберете, че всяко нещо се случва с причина. 3 месеца, някъде 4, след като завърши нашия пръв випуск с хлапета, с един мой съмишленик от едно сдружение, което имаме, което се занимава с професионално ориентиране на деца. Влязахме в един така наречен дом за деца или за деца с липса на семейни грижи, не знам, имат доста наименования, и прекарахме един ден с децата. Играхме, готвихме, седнахме да обядваме и едното детенце така стоеше до мен и вика, нали, разправяме кой какви са му плановете, аз викам, какви са твоите планове, и тя ми вика, не знам, защото до година навършвам 18 години и ще ме изгонят на улицата. Нали, горе-долу, като всеки един родител на този свят, така мен малко ме заболя. И си викам, добре, ние всякакво може да направим за това дете и за множеството други деца, както може да си представите, което няма абсолютно никакво значение, но това са циганчета, които нямат шанса, които нашите деца имат. И набързо, вдъхновен от този проект, който осъществихме с децата в професионалната гимназия, вече за мое щастие с моите съмишленици, 3 години организираме професионални курсове за децата от тези домове, в които те придобиват практически познания, или казано на простичък български, те крадат занаят и успяват да намерят пътя в живота си, да се издържат сами, даже да се похвалям. Причината за нашия красив външен вид е нашия фризьор с Росен, Румен, който ни пострига хубаво преди да дойдем. И вече 3 години обучаваме децата да бъдат фризьори, да бъдат маникюристи, да бъдат дърводелци, да бъдат автомонтьори, да бъдат готвачи. От тази година ще стартираме и за строители. Хубавото е, че децата ходят с желание на тези курсове, тъй като те са изцяло адаптирани за тях. Голяма част от тях имат затруднения с вниманието, с писането, с четенето, с липсата на желание за учене, но насочвайки ги в практическата част, те всъщност се прераждат и разбират колко е хубаво всъщност да учиш, да научаваш някакви работи и най-вече да разбереш как тези неща в последствие могат да ти бъдат полезни в живота. И
Така, благодарение на този проект, който направихме тогава заедно с Тракия икономическа зона, с Америка за България и нашите деца от домовете в град Пловдив, надявам се скоро и в други части от страната, имат възможност и те да придобиват едни практически знания и да не се притесняват като навършат 18 години какво ще правят, а напротив, така гордо и спокойно да могат да излязат, да си вземат хляба в ръцете и да станат едни достойни членове на нашето общество, а не да се чудим какво да ги правим тези млади хора. И къде е оптимизма в цялото нещо? Защото сме тук събрани заради оптимизма. Аз ще го кажа от моята гледна точка. Когато преди 5 години започнахме тези проекти, колкото и странно да звучи, индустриалните компании седяха далече от тях. Казаха, добре, ама ние тук да инвестираме някакви пари, не говорим и за много пари, говорим за 20-30 хиляди лева на година, което променя съдбата на 10 на деца. Нали, ние нямаме така директна връзка с това, ние си подготвяме нашите работници и така нататък. BTL беха първата компания, която се включи в такъв проект. В момента са 7 компаниите. Са 7 групи от 10 гимназии, професионални, от този тип професионални гимназии, за които ви разказах, които трябваше да си представите. Ако не може да си я представите, вижте как изглежда Софийския затвор с кльона. Какво се случи? Жоро каза за 54 дипломи, които раздадоха BTL. Още толкова раздадоха други компании в тази година. Едни от 60 деца завършили поредицата от курсове, 45 започнаха веднага работа в индустриалните компании. Пак говорим за деца, които никога нямаше да стъпат там. Те нямаше да завършат 10-ти клас. Това, което постигнахме е, че намалихме отпадането на децата след 10-ти клас, т.е. те остават 11-12, защото им е интересно. И не знам дали има представители на Министерството на образованието тук, аз познавам доста хора, въпреки Министерството на образованието ги задържах. Може би има и лек песимизъм, защото намалихме раждаемостта при тези деца. Между другото, най-добрата група тази година, която завърши, тази учебна година, която завърши, бяха 8 момичета от същото това училище, за което ви разказах в началото. И вече бяха 11 клас. И нито една не беше родила. Което може би е оптимистично, може и да е песимизъм за приръста в България. Благодаря ви. За мен е достатъчно оптимистично, че вече няколко деца от нашите курсове и в училището, и от домовете си намериха пътя в живота. Ние на един човек да сме помогнали, деца вика, може да си легнем да спим спокойно. Така че то оптимизма е много хубаво нещо, но трябва много здрава работа да стане тая цялата работа. Иначе тук може да седим и си говорим за оптимизъм 10 години напред. Но ако не се захванем да свършим нещо, има една реплика на един наш съмишленик, Милен, дето го споменахме 100 пъти. И аз винаги я ползвам. Той казва едно много простичко нещо. Доброто е заразно. Ние като сме добри хора и сме оптимисти, то е заразно и останалите крастави магарета ще прихванат от нас. Да, и така беше създадено гражданското движение Будител, на който Жоро е председател и съмишленик, където ядрото е 7 човека, 7-8 човека, топ менеджмента на чужди компании, на чужди инвеститори в Пловдив, които помагат на децата където и когато можем. Аз мисля, че това беше достатъчно. Благодаря. Хубав следобед.